пак ще бъдем в Исаия, 9 глава. Разбира се, ще четем няколко други пасажи, стихове от други места в Библия, но пак сме в Исаия, 9 глава. Исаия, 9 глава. И тази седмица продължаваме да говорим за Исаия, 9 глава, от 1 до 7 стих. И по-точно за имената на Исус Христос, които виждаме там, в пасажа, най-точно в Исаия 9 стих 6. И първата седмица обсъдихме защо можем да го наричаме, става въпрос за Исус, защо можем да го наричаме съветник. И тази седмица, първата седмица беше чудесен. Името чудесен и защо можем да наричаме Исус Христос така. И миналата седмица обсудихме защо можем да го наричаме съветник. И тази седмица ще говорим за третото име, Бог могъщ. Но преди да продължим, нека повторим няколко неща от предната проповед. Първо видяхме, че Исус Христос е най-добрият съветник, защото има по-добро знание, отколкото всички други. Както казахме миналата седмица, ако търсим съвети, ще ги търсим между хората, които имат повече познание. Тоест, ще ги търсим сред експерти по въпроса, които ни интересува. Няма да търсим медицински съвети от щетоводители и също така няма да търсим финансови съвети от лекари. Ще ги търсим от тези, които владеят съответната материя. Второ, видяхме, че Исус Христос е най-добрият съветник, понеже е всемъдър. Разбира се, за да бъде добър съветник, трябва да притежава знание. Но и трябва да има мъдростта, за да го използва правилно. За съжаление, има много хора, които притежават знание, но няма достатъчна мъдрост, за да го използват. Както вининейска поговорка казва, знание без мъдрост е като вода в пясък. Тоест е без смисъл, без стойност. Не можем да използваме тази вода за нищо, защото е в пясък. Но от словото разбрахме, че наистина Исус Христос е всемъдър. И заради това можем да го търсим всеки път, когато имаме нужда от мъдрост. Служи пръст там в Исаия, ако си там, но нека обърнем на Яков, първа глава. Яков, първа глава, стих 5. Мисля, че не сме чели този стих миналата седмица, но има връзка с темата на мъдрост и съвети. Яков, първа глава, стих 5, там Библията ни казва, но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека проси от Бога, т.е. моли от Бога, който дава на всички щедро и без да упреква, и ще му се даде. И слава на Бога за това. Ние можем да идваме при Него постоянно за мъдростта. Да го молим за мъдрост. За мъдростта, от която постоянно, винаги, редовно имаме нужда. Всеки ден имаме нужда от Божията мъдрост, защото нашата мъдрост не е достатъчна и аз мисля по принцип не е правилна. Ние можем да мислим, че сме мъдри, но истината е, че всеки един от нас има липса на мъдрост постоянно. И затова трябва да идваме при Бог. Но има обещание там в Яков, че ако идваме при Бог, за да търсим мъдрост, Той ще ни даде.
всеки път може да идваме при Него. И трето, относно миналата седмица, и това име е съветник, видяхме, че за да бъде добър съветник, някой трябва, задължително, трябва да има опит. Хората с повече опит, по принцип, са по-мъдри, не винаги е така, за съжаление, но по принцип, изобщо, хората с повече опит имат повече мъдрост и могат да ни дадат по-добри съвети. И от Евреи, 4 глава, стих 14, виждаме тези думи. И така, като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата, Исус Божия си, нека държим здраво това, което сме изповядвали. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да ни съчувства в нашите слабости. А имаме един, с голяма буква, един, който е бил във всичко изкушен по същия начин като нас, но пак е без грях. Затова нека пристъпваме с дръжновение към престола на благодата, за да получим милост и да намерим благодат, която да ни помага своето време. Своето време. И слава на Бога. Имаме от този пасаж разбираме, че фактически Исус Христос може да се нарича съветник. Понеже взе образа на човек и преживя всичко, което и ние преживяваме. Даже и смъртта. И затова винаги може да отиваме при Него, за да получаваме благодат и помощ в нуждите ни. И така, нека продължим и да четем отново днес Исаия 9 глава. Исаия 9 глава от 1 стих до 7 стих. Мисля, че всички нас ще познаваме този пасаж на Исус, конкретна серия. Но Исаия 9 глава по първи стих. Но няма да остане мрак на измъчената земя, както в предишните времена, когато унижи земята Завулон и земята Нефталим, последните времена ще направи славен пътя на морето отвъд Йордан, Галилея, езическа. Народът, който ходи в тъмнина, видя голяма светлина, и пак виждаме Исус Христос. Народът, който ходи в тъмнина, видя голяма светлина над онези, които живееха в земя на смъртна сянка, осия светлина. Умножил си народа, увеличил си радостта му, радват се пред теб, както се радва при жетва, както се радва, когато делят плячка. Защото ти си спрошил тежкия им ярм, тоягата на плещите им, бича на угнетителя им, както в деня на Мадиян. Защото всяко оръжие на воюващия в битката и облеклото обвалено в кръв ще бъде за изгаряне за храна на огъня. Защото ни се роди дете, син ми се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще се нарече чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Разширяващата се власт и мира няма да има край на престола на Давид и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие и чрез правда, от сега и до века ревността на Господа на войнствата ще извърши това. Както казах преди малко, днес ще говорим за третото име от пасажа
Бог могъщ. Мисля, че това име води до най-големия спор относно това, кой е Христос. Но между другото не разбирам защо е така, защото мисля е много-много ясно от Словото, че Исус Христос е живия Бог. Но понеже Сатана самия иска да притежава това място, смятам, че воюва толкова силно против тази истина. И нека обърнем малко на Исаия 14 глава. Исаия 14 глава от стих 12, малко напред, ако от Исаия 9 глава. Исаия 14 глава от стих 12, където виждаме петото аз ще изявление на дявола. Исаия 14 глава от стих 12. Как си паднал от небето ти, сияйна звезда, сине на зората? Как си отсечен до земята, ти, който тъпчеше народите? А ти казваше в сърцето си, на небесата ще се изкача, над Божите звезди ще извизя, престола си и ще седна на планината, на събранието в крайния север. Ще се изкача над висотата, на висотата на облаците. Ще бъде подобен на Всевишния. Там виждаме тези петото аз ще изявление на дявола. Той казва, аз ще се изкача. На Божите звезди ще извися престола си и ще седна на планината, на събранието в крайния север. Ще се изкача на висотата, на облаците. Ще бъда подобен на Всевишния. Сатана иска това име, Бог могъщ. И затова мисля, че той воюва толкова силно против тази истина от Словото, че Исус Христос е Бог могъщ. И така, имайки това предвид, нека отворим Библията, за да видим какво Бог казва относно Христос. И да не трябва да разчитаме на собствената си мъдрост, знание и идеи. Както каза преди малко, нашата мъдрост не винаги е правилна. Нашите идеи понякога са объркани. И ние имаме нужда от мъдрост. Но Божието Слово винаги можем да разчитаме на Него. Винаги можем да отворим Библията, за да намерим мъдрост за деня, за живот, за всичко. И за да намерим истината. Защото в света има всеки глас, нали? И всеки вид с прости думи истина, обаче не всички са истини, нали? Но има всеки глас, всеки вид идеи, истини и други неща, но мнения с просидени. Но Библията абсолютно е истина. И затова трябва да отворим Библията, за да видим какво Бог казва относно Исус Христос. Но има предвид, че четейки тези пасажи днес, ще трябва да ангажираме ума и логика ни. И ще трябва да размишляваме върху нещата, които ще видим в Словото. Не всичко е с прости думи. Понякога трябва да мислим. Но това не е нещо лошо, нали? Важно е да мислим за неща. Да размишляваме върху Словото. Да прикарваме време с Словото. Затова имаме тези графики.
Защото важно е да четем Словото всеки ден. Да размишляваме върху това, което Бог казва. Библията ни казва, че чрез Словото можем да изчистим ума ни. Защо е важно? Защото когато ходим в света и виждаме новина, виждаме това, слушаме хора на улицата, има мръсота в ума ни. И трябва да изчистим ума ни. И само можем да го изчистим чрез чиста вода. Нали? Ами не използваме мръсна вода, за да изчистим нещо. Ами това е глупаво, с простите ми. Ами само глупак използва мръсна вода, за да изчиста нещо. И точно така, ако искам да изчистим вълни, ние трябва да използваме чиста вода. И Библията се казва за себе, си, че това е чиста вода. И с това можем да учим да изчистим мъжа, ума ни и така. Но трябва да размишляваме върху тези неща. И така. Първо, нека обърнем на Йоан първа глава. Йоан първа глава и първи стих, много известен стих за Исус Христос, защото там виждаме Библията да го нарича Словото. Йоан първа глава, от първи стих, ще четем първия до третия и после ще прикачам малко надолу до стих 14. Но от първи стих, Йоан първа глава, в начало бе Словото. И Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не е станало нищо от това, което е станало. И сега в стих 14. И Словото стана плът, и пребиваваше между нас, и видяхме славата Му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Йоан свидетелства за него и викаше, казвайки, ето онзи, за когото каза, този, който идва след мен, е пред мен, понеже е бил преди мен. Там виждаме Библията да ни казва, че Словото беше Бог и че Словото сътвори всичко, казвайки, че без Него нищо нямаше да съществува. Но сложи пръст там и нека обърнем на Исаия 40 глава. Исаия 40 глава, има някакво стихове от Исаия днес. Исаия 40 глава от стих 28. Исаия 40 стих 28. Не знаеш ли? Не си ли чул? Господ е вечния Бог, създателя на земните краища. Той не се уморява и не отслабва, разумът му е неизследим. Но виж, Господ е вечния Бог, създателя на земните краища. И нека обърнем сега на Исаия 45. 45 глава. Исаия 45 глава от стих 5. Исаия 45 от стих 5. Аз съм Господ и няма друг. Няма Бог освен мен. Аз ще те препаша без да ме познаваш. За да познае от изгрев слънце и от залез, че освен мен няма никой, аз съм Господ и няма друг. Да образувам светлината и създавам тъмнината. Правя мир. Творя и зло. Аз Господ съм, който правя всичко това.
Росете небеса отгоре и нек излее облаците правда. Нек се обвори земята и роди спасение. И заедно с него да изникне правда. Аз Господ го създадох. Горко на онзи, който спори със създателя си. Калено гърненци сред земните гърненца. Ще каже ли калта на този, който я оформя, какво правиш? Или изделието ти за теб няма ръце. Горко на онзи, който каже на баща си, какво раждаш? И на жена ми, защо си в родилни мъки? Така казва Господ, Светия Израиле и Неговия Създател. Питайте ме за бъдещето. Поверете ми, синовете ми, и делото на ръцете ми. Аз направих земята и създавах човека на нея. Аз. Моите ръце разпростряха небесата. Аз заповядах на цялото им воинство. И сега нека обърна на Исаия 48 глава. Но надявам се, че всички виждат темата там за сътворението и че Бог е създател. Исаия 48 глава на стих 12. Чуй ме, Якове, из Израил, моя призова. Аз съм първия, да, аз съм и последния. На моята ръка основа земята и десницата, и десницата ми разпростря небесата. Извиквам ги и се представя заедно. В всички тези пасажи виждаме Бог да казва, че Той е единствения и няма друг Бог. И не само това, а че Той е създателя на всичко и всички. Но обръщах и пак на Йоан 1 глава, от 1 до 3 стих, виждаме Библията да ни казва, че Исус Христос, Словото, създаде всичко. И имайки това предвид, нека обърнем на Колосияни, 1 глава. Колосияни, 1 глава, от стих 14. Колосияни, 1 глава, от стих 14 до стих 17. Когато ние имаме изкупление чрез Неговата кръв, опрощаването на греховете, и там става въпрос за Исус Христос, ако четеш малко по-нагоре, ще виждам това. Но Той е образ на невидимия Бог, първородния на цялото творение, защото в Него, пак става въпрос за Исус, беше създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, или началства, или власти, всичко беше създадено чрез Него и за Него. И Той е преди всичко и всичко чрез Него се крепи. Там, говорейки за Исус, виждаме Библията отново да ни казва, че всичко е чрез Него. И без Него нямаше да има нищо. И това означава, че Библията ни казва две неща относно сътворението. Казва, че Бог самия създаде всичко. И казва, че Исус Христос е създателя. И съществува само един начин и двете съждения са истини. И тя е, че Исус Христос е Бог. Точно както казва Йоан, 1 глава, 1 стих. В начало бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. Второ, относно това име, Бог могъш. Нека видим някакво пасажа, където Библията директно нарича Исус Христос Бог. Първият пасаж е Деяния, 20 глава.
Деяния 20 глава от стих 28. Деяния 20 глава, стих 28. Там виждаме думите на Павел, говоряки с пастори от Ефес, града там. Но Деяния 20 глава, стих 28. Внимавайте за себе си и за цялото старо, на което Светия Дух ви е поставил надзорници, да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Там, както казах, виждаме Павел да заповядва на пасторите от Ефес да внимават и да бъдат верни към отговорността, която получиха от Светия Дух. Но нека обърнем внимание върху тези думи и да помислим малко за тях. Да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Чия е църквата? Според този стих, тя принадлежи на Бог, нали? Точно са тези думи. Църквата на Бога. И от това разбираме, че църквата принадлежи на Бог. Но какво казва след това? Казва, че Бог я придоби със собствената си кръв. И така, кой проя кръвта си? Исус Христос, нали? Църквата принадлежи на Бог, обаче Библията ни казва и също, че Бог проя кръвта си, за да я изкупи. Но разбираме от Библията и от история, че Исус Христос е този, който е проля кръвта си. С прости думи, този стих директно казва, че Бог проля кръвта си, за да придоби църквата, но Исус Христос е този, който проля кръвта си. И от това виждаме, че с други думи, този стих ни казва, че Исус Христос е Бог. Но нека добави нещо друго, което ни показва също. Показва същото. Относно църквата, какво казва Исус в Матей 16 глава? Матей 16 глава, ако искаш да обърнеш там. Матей 16 глава, стих 18. Матей 16, стих 18. Там виждаме тези думи от Исус Христос. А и аз ти казвам, че ти си Петър и на тази камъра ще съградя своята църква и портите на ада няма да и надделеят. Но в този стих Исус казва, че Той ще съградя своята църква. Тоест, църквата, според Исус, принадлежи на Него. И в Деяния на апостолите, Библията ни казва, че църквата принадлежи на Бог. И има само, съществува само един начин за това да бъде истина. И това е, че Исус Христос е Бог. Църквата е неговата църква. Исус Христос проя кръвта си за църквата. В Матей виждаме Библията да ни казва, че църквата принадлежи на Христос, но в Деяния ни казва, че тя е Божията църква. И отново виждаме, че има само един начин, както казах преди малко, за двете неща да са верни. И Той е Исус Христос, да е живия Бог.
Няма друг начин. И така, нека обърнем на Матей 1 глава. Матей 1 глава, ако си в Матей 16 глава, близо са, малко назад, в Матей 1 глава от стих 21 до 25. И пак, мислям за това, тази точка, че това, което Библията ни казва относно Исус Христос, дали Той е Бог. Матей 1 глава, стих 21, това е известен пасаж в този сезон, защото говори за Рождество Христово. Там в Матей 21 глава, 1 глава от стих 21. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се спъдне речното от Господа чрез пророка, който казва, ето девицата ще зачене и ще роди син. И ще го нарекат Имануил, което се превежда Бог с нас. И така, Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда Господния ангел и взе жена си, но не я позна, докато тя роди първородния си син и го нарече Исус. Но там, виждаме, Библията да ни дава две имена за Христос. Първо е Исус, което значи Бог е спасение. Пак виждаме, че с прости думи Библията казва, че Исус Христос е Бог. Но това е в името му. Но второто име е Имануил, което се превежда Бог с нас. Помисли за това. Това име не означава един от Богове е с нас. Не значи някой, който е полен с Божия дух е с нас, а значи, че Бог самия, всемогъщия е с нас. И това има връзка с 1 Тимотей, 3 глава, стих 16, където отново виждаме Библията да ни казва, че Бог се яви плът. В 1 Тимотей, 3 глава, стих 16, Библията казва, и както е признато, велика е тайната на благочестието, Бог се яви плът, оправдан в духа, видян от ангели, проповядван между наците, повярван в света, възнесен в слава. Библията не казва, че Духа Божий влезе в кой си човек. Не казва, че имаше един човек, който беше абсолютно изпълнен с Божия дух, а казва, че Бог самия се яви в плът. Има и други стихове, които ни казват и ни показват, че Исус Христос е всемогъщия Бог. Но нека сега обърнем внимание на това, което Исус самия ни казва за себе си. Видяхме това, което беше пророчество за Исус. Видяхме вече това, което Библията казва директно за Исус. Но нека мислим за думите на Исус Христос самия. Това, което Исус казва. Първо в Йоан 8 глава. Йоан 8 глава. Стих 19. Йоан 8 глава, стих 19. Тогава му казаха, къде е твой отец? Исус отговори, не познавате нито мен, нито мой отец. Ако познавахте мен, щяхте да познавате и мой отец. Помисли малко за това. Исус казва, че ако го познаваме, познаваме и Отца. Кой може да каже нещо подобно? Разбира се, никой не може. Например, въпреки че прилича на баща ми, и често мисля, че съм подобен на него по отношение на мислите и думите ми, за съжаление, не, все пак, аз не съм той. Различни отделни хора сме. Ако ме познаваш,
познава само мен, а не баща ми. За да го запознаваш, трябва или да отидеш в САЩ при него, или той трябва да дойде при нас. Не можеш да кажеш, че познаваш баща ми, понеже познаваш мен. Така и аз не мога да кажа, че познавам твоя баща, понеже те познавам. Но какво казва Исус? Казва, че ако го познаваме, познаваме Отца. Което значи, че са едно и също. Но нека върнем на Йоан 14 глава. Йоан 14 глава. В стих 9. Йоан 14 глава, стих 9. Исус му каза, толкова време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мен, е видял Отца, как казваш ти, покажи ми Отца. Там виждаме Исус да каза на Филип, един от учениците си, че ако сме го видели, сме видели и Отца. И ако помислим отново за предния пример, отново виждаме, че има само един начин това да бъде вярно. И то е Исус и Отца да са едно и също. Както казах преди малко, макар че приличам на баща ми, не можеш да кажеш, понеже си ме видял, си видял и баща ми. Би могъл да кажеш така само ако баща ми беше тук. И стояхме пред теб заедно. Но все пак това не означава, че сме едно и също, а че двамата ние бяхме при теб в едно и също време. В Лука, нека върнем там, Лука 5 глава, 5 глава, Лука 5 глава. Ще се опитам да бързам. Сега, Лука 5 глава от стих 17. През един от тези дни, когато той получаваше там, седяха фарисеи и законоучители, надошли от всяко село на Галилея, Юдея и Йерусалим. И сила от Господа беше с него, за да изцеляваме. И ето един мъже донесоха на постелка един човек. Едни мъже донесоха на постелка един човек, който беше парализиран и се опитаха да го внесат вътре и да го сложат пред него. Но понеже не намираха откъде да го внесат вътре заради множеството, се качиха на покрива и през карамините го спуснаха с постелката на средата пред Исус. Аз мисля, че това беше много интересно за хората там, що има дупка сега в покрива и човек да следи. Но, виждаме това в стих 20. А той, става въпрос за Исус, като видя вярата им, каза, човече, прощават ти се греховете. Тогава книжниците и фарисеите започнаха да се питат, като казваха, кой е този, който богохулства? Кой може да прощава грехове, освен единствено Бог? Но когато Исус разбра мислите им, им казва в отговор, какво размишлявате в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа? Прощава ти се греховете или стани и ходи? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, каза на паралитика, казвам ти, стани, вдигни постелката си и си иди у дома. И веднага той стана пред тях, вдигна това, на което лежеше и си отиде у дома, като славеше Бога. Прес, тихо, тихо. В Лука виждаме историята за един парализиран човек, чието приятели го заведоха при Исус. И в 20 стих виждаме Исус да прощава греховете му. Но що му прости фарисеите, които бяха там, започнаха да се питат, казвайки,
че Исус е богохулник. Защото само Бог може да прощава грехове. И това е истина. Само Бог може. И после виждаме Исус, разбирайки мислите им, пак е доказателство за Боженството, че Той знае мислите им, но разбирайки мислите им и изцелявайки паралитика, да им каза, че това чудо е доказателство, че има власт да прощава грехове. Но когато помислим за историята и за думите на Исус, разбираме, че с други думи Исус им казва, че е Бог. Той знаеше това, което беше в сърцата на фарисеите и отговаряйки на мислите им, че само Бог може да прощава грехове, им каза, че Той може, защото е Бог. И така, остави това, което е най-ясно за последно. Нека обърнем на Йоан 10 глава. Йоан 10 глава, мисля, че вече говорихме за този пасаж преди няколко седмици. Йоан 10 глава от стих 27. Йоан 10 глава от стих 27. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам и те ме следват. И аз им давам вечен живот и те никога няма да загинат и никой няма да ги грабне от ръката ми. Моя отец, който ми ги даде, е по-голям от всички и никой не може да ги грабне от ръката на отца. Аз и отец сме едно. Тогава юдеите пак взеха камъни, за да го убият. Исус им отговори, много добри дела ви показват от моя отец. За кое от тези дела искате да ме убиете с камъни? Юдеите му отговориха, не за добро дело те замерили с камъни, а за богохулство и защото ти, бидейки човек, правиш себе си Бог. Там виждаме Исус категорично да казва, че Той е Бог. Не може да съществува никакво съмнение относно. Той казва директно, че Той и Отца са едно. И в стих 33 виждаме юдеите там да казват, че искат да го убият, защото думайки, че Той и Отец са едно, Бог хуства, защото прави себе си Бог. И разбира се, ако някой, който не е Бог, казва, че Той е, това е Бог хуство. И от Библията разбираме, че да Бог хустваме, е грях. Но понеже Исус Христос беше без грях, има само един начин, Той каза, че е Бог без да съгрешава и Той е, че наистина трябва да бъде Бог. Той е Бог могъщ. И така, приключвайки, нека обърнем внимание пак на думите от Исаия 9 глава стих 6. Там Библията ни казва, че този Месия обещание ще бъде наричан Бог могъщ. Тоест, Той ще бъде всемогъщия Бог. И това означава, че Исус Христос, бидейки дългоочаквания Месия, е живия всемогъщия Бог. И затова Той може да ни прости и да ни спаси. И слава на Бога за това. Само Бог може да ни даде вечен живот. Приел ли си този чудесен дар? Защо да не го приемеш днес, ако не си приел Исус Христос, живия Бог в твоя живот? И нека да се помоля. Господи, благодарим ти отново за словото ти днес, Господи. Благодарим ти за тази чудесна истина, че Исус Христос е Бог, че ти си дал този чудесен дар за нас, за да можем да се спасим, Господи, за да можем да имаме прошка от греховете ни, за да можем да бъдем чисти в Твоите очи, Господи. Не заради нашите дела, а заради Него. Господи, благодарим Ти за тази истина, за тази утеха, които имаме заради Исус Христос. Бъди с тази седмица, Господи.
Дай ни правилния път, Господи, дай ни мъдро за решенията ни, Господи. Пази ни от зло и изкушение на дявола, Господи. Дай ни мъдро за да можем да живеем в живот, който е годен на Теб, Господи. Всичко това се моли в името на наш Спасител, Исус Христос. Амин.